в уседнания начин на живот, както и в напрегнатия. В личните моменти тя се появява внезапно и ни пречи да сме пълноценни. Абофлекс – иновативен комплекс от хранителни вещества, необходими за поддържане еластичността и издържливостта на хрущялите, ставите и сухожилията. Абофлекс – за да си върнете комфорта от движението. От Абофарма.